Причината е, че хората вече не чувстват 1 май като празник. Въпреки, че 1 май е празник, той има доста дълга история и би трябвало да бъде дата, която да мобилизира всички трудещи се да се борят за своите права. Но явно, че българският народ е обезверен и трудно се бори за правата си. А това е така, защото всички, които се провъзгласяваха за защитници на неговите права, голуваха през последните 25 години по време на така наречения преход, така наречен, защото това е другото име на ограбването на българския народ. Какво е разпределението между труд и капитал? В България разпределението между труд и капитал е 70% за капитала, 30% за хората, които се трудят. В Германия и в другите европейски страни съотношението е 50/50. Ето ги къде са резервите. Това може да стане и веднага, а хора, които се оправдават с тази производителност на труда, трябва да са наясно, че това зависи от средства за производство. Те са в ръцете на едрия бизнес и на капитала.